Здравейте хора, аз съм Димана и добре дошли обратно в моя канал. В днескашното видео ще направим отварянето на мартинската кутия на Белебокс. Така че, нека да започваме. Винаги първо с отварянето. Вау! Много е хубава кутията, наистина. Видиш ли? Не. Чакайте. Да. Отваряте я. What? Слагам си я тук на краката и започваме. Sneak peek за април. Очаквате нещо на KVD Beauty. Да. И тук са си описани нещата. Да. Първото нещо, всъщност ще ви покажа нещата, които бяха sneak peek-нати, които са 3, другите 2 не бяха. Първо започваме с Hyaluronic Acid серума на Yenge's Cosmetics. Това нещо беше sneak peek-нато. Аз все още имам един от серумите, мисля, че е тук. Да, ето този на I Want You Naked, който беше преди няколко кутии. Аз не използвам толкова много серуми, ето за този говоря. Не използвам много серуми. В момента съм намалила употребата на много продукти до минимум заради пъпките по лицето ми, които ми излизат ежедневно. И като цяло в момента единственото нещо, което използвам са хидролината на Inner Essentials, крем за лице и околочен крем. Ето така изглежда Magic Drops Hyaluronic Acid Serum. Ще го тествам, ще видя как ще се справи с кожата ми и може да започна да го използвам като цяло тези дни. Ще видя, може да, както казах, може да ме харесва. Другия sneak peek беше Candy Apple Blush-а. Ето така изглежда покупката му на Офра. Имаше едно много хубаво червило на Офра, обаче аз го подарих. Сега ще... Не мирише на ябълка. Ето така изглежда отвътре. И сега ще го свочна. Аз използвам един на Essence, така че този ще го прибера, за да видя, за да свърша този на Essence и ще продължа с този на Офра, с теста като цяло. Иначе изглежда доста добър като продукт. Офра Candy Apple Blush. Да. Изглежда готино. Ето така. Изглежда готино, ще бъде тестван. Вау! Hydro-Lips балсамът на NL Beauty в мирисът кокос. Аз обичам продуктите на NL Beauty, тези течните матови червила на... Как си? Добре. Да. Най-вероятно ще си го сложа в чантата, за да го използвам когато съм навън и нямам червило или молив. Да, ето така изглежда. NL Beauty, отдолу пише Coconut. Чакайте. Отдолу пише Coconut. Изглежда готин, ще бъде тестван със сигурност. Но не знам кога. Но ще бъде тестван наистина. 15,90. Наистина хора, 15,90 за балсам за уси няма да дам никога, затова и не съм си купувала тези. Но спри де! Следващото нещо е Sleeping Beauty Collagen Infused Sheet Mask. Какво?
колагенова маска за лице. О, това са от тези... Да, сетих се. Слагате си ги на лицето и те се разтапят, мисля, че е от тях. Ето така изглежда на Yengiz Cosmetics. Като цяло преди една или две кутии ни се падна, мисля, че пачове за очи или маска за устни на Yengiz Cosmetics. Пробвах я, много е хубава. Сега ще видя това на Yengiz как ще се справи. И последното нещо... Ау! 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 Последното нещо от кутията, мартинската кутия на Belbox, е Perfecting Collagen Primer Touch Eclat. Touch Eclat? Да. Avant, на марката Avant. Като цяло аз имам праймери. Да, не е отворено, obviously. Имам в момента праймери и най-вероятно ще изчакам да свършат праймерите ми, защото са доста. 1, 2, 3. 3 праймера имам. Този на Bella Pierre, който е също от кутия на Belbox, този гадния на Maybelline Baby Skin и този, който използвам всекидневно, Jelly Grip на Essence. Да, ще изчакам да свършат и след това ще продължа с... И след това ще продължа... Ще започна по-скоро да използвам този на Avant. Ето така изглежда, чакайте. Защо не фокусираш? Фокусирай. Фокусирай. Стига да е! Нагъл си. Ето така. Ето така изглежда. Изглежда ми готин продукт. Бих го сложила, бих го използвала. И да, свършихме Belbox кутията. Много бързо, между другото, свършват тия Belbox кутии, особено вече като почнах и да снимам. И просто за... Ето 6 минути 7 ми е едното видео. Да, интересни са продуктите като цяло от тази кутия на Belbox. Очаквах нещо по-вау. Първите пъти, като се взимах Belbox, ми се падаха много интересни работи. Най-доволна. Едно от нещата, от които съм най-доволна от Belbox са ето този крем на Avant. Между другото, започнах да го използвам. Бях изчакала да свърши този, който използвам. Свърши и започнах да използвам този вечер. Дневния си използвам ето този насиен, много е хидратиращ. И този също. Тези двата като се смесят, този е нощния, този е дневния, като се смесят, нали, единия вечерта, другия сутринта и става кожата много бляскава, много хубава. Започнах, мисля да започна, всъщност аз имам вече едно качено видео, което е тип нови придобивки в TikTok. Пишете ми, ако искате още видеа с нови придобивки в TikTok и като цяло тест на продукти. Мисля да започна да правя по-често такива видеа. Да, меся си нещата навсякъде, защото котката ми решава, че ще се качи навсякъде, защото ми е отворен шкафа, където и седят наградките. Опа. Защото ми е отворен шкафа, където и седят наградките. И той в момента иска и ще направи... Не! И ще направи всичко възможно да се качи. Ето. Взимай си го, яш си го, ето го. Ето го, тапак. Да. И прави всичко възможно само и само да му дам наградки, обаче вече не му... Ама ти си като прасе, ти не го дъвчеш, ти го ядеш веднага. Да, такива са проблемите с кухката като цяло, но да, искате ли видео, искате ли по-чести видеа по-скоро в TikTok, където ви показвам разни работи, защото аз мисля да започна да правя такива видеа. Може ли
Окей, разбрано, ще бъдеш взет. С теб ще направя края на видеото, защото не спираш да обикаляш. Тази седмица ще има 2 видеа, ще се пробвам да кача това и ще се пробвам да кача още едно в... Ще се пробвам да кача още едно в неделя, което ще бъде също много интересно видео, което умислям да правя от няколко седмици. Или в неделя тази седмица, или във вторник другата седмица ще видите това видео. Ще видя кога ще имам възможност да го снимам, тъй като в момента, след като спра да снимам, сядам да пиша, защото имам адски много записане. И... да. Имам адски много записане, имам шофьорски да взимам, имам изпити, имам матури, както и да е. Имам страшно много неща за взимане и просто не мога да насмогвам толкова, затова и YouTube последния месец нещо беше на страна, защото имах супер много ангажименти и пък и ми се изхабяват идеите какво да правя като цяло. Моята главна поредица в канала са продуктите на Белбокс, обаче аз не получавам продукти на Белбокс всяка седмица, аз получавам един път в месеца и просто се чудих какви видеа да снимам и в момента нямам никакви идеи какви видеа да снимам. Лятото ще ми бъде малко по-лесно какво да снимам, защото ще бъда с братовчетките ми, най-добрите ми приятели. Като цяло ще има какво да се снима като цяло. Да. Другото ще има влогове тогава, докато в момента не мога да снимам влогове, защото какво ще видите? Ще видите това как аз ходя на училище, връщам се, уча и евентуално тук-там и излизам. Но да, ще видя, може в някой по-интересен ден да снимам, така че ако искате малко по-интересен контент, ако искате да виждате малко по-интересен контент, абонирайте се за канала ми и не забравяйте да цъкнете камбанката, за да получавате винаги известие, когато кача ново видео. Това бях аз, Димана, и ще се видим много скоро. Чао и целувки!